Здравейте на 5 ноември с новините във вторник следобед. Трима души пострадаха при пожар в общежитие за социално слаби в Димитровград. Сигнал е подаден около 4 часа сутринта. Огън е тръгнал от стая на първия етаж. Били са евакуирани всички 25-ма обитатели. Трима от тях са обгазени, а жена е с леки изгаряния по лицето. Предполага се, че огънят е тръгнал от късо съединение в електрическа печка. Две стаи са изгорели напълно, както и част от покрива. Обитателите им ще бъдат настанени в други свободни помещения в общежитието. Тежко остава състоянието на 14-годишното момиче, което беше блъснато от кола на спирка на градския транспорт във Варна. Детето е в кома, останалите трима ранени при инцидента са в болница без опасност за живота. 21-годишният шофьор на колата е задържан за 24 часа и се очаква съдът да реши дали да го остави за постоянно в ареста. Пред полицаите младежа обяснил, че е заспал зад вулана. Той няма предишни нарушения, а пробите му за алкохол и наркотици са отрицателни. Централната избирателна комисия с нови данни за избирателната активност в София на първия тур на изборите. След корекцията стана ясно, че на 27 октомври са гласували близо 43% от столичани, а не едва 39. Това се случва след признанието, че заради техническа грешка има разминаване от близо 100 000 гласоподаватели в списъците между първия и втория тур. От комисията обясниха, че грешката е била техническа и преизчисляването няма да повлияе на резултатите. Очаква се до края на деня да бъдат обявени и окончателните резултати след балотажите на 3 ноември. Премиерът Бойко Борисов призова за специфичен фокус към развитието на най-бедните европейски райони. В Прага министър-председателя участва в срещата на високо равнище на групата «Приятели на кохезията». Според него, кохезионната и общо селско-стопанската политика на Европейския съюз имат доказана добавена стойност, а техните резултати са видими и осезаеми за европейските граждани. Борисов допълни, че правилата за разпределение на европейски средства не трябва да водят до допълнителни административни и финансови тежести за националните бюджети. Това крие риск за изпълнението на програмите и за инвестициите, особено в по-слабо развитите райони. Лекари от Александровска болница обявиха, че ще протестират заради лошите условия на труд в лечебното заведение. В писмо до медиите медиците посочват, че са получили празни обещания за ремонти. От Здравното министерство коментираха, че още тази година ще отпуснат необходимите средства. След като преди около месец рухна покрива на клиниката по алергология, лекарите поискаха незабавно отпускане на средства за лечебното заведение. От Здравното министерство обявиха, че пари ще има. Трансфера не е проблем. Проблем е подготовката на обществените поръчки и съответната документация. Тоест болницата е направила максимално бърза организация това да стане. Предполагам, че те са информирали пациентите на клиниката по алергология този процес да стартира незабавно. А точните суми вече са ясни и ще бъдат отпуснати до края на годината. До 300 000 лева за пребазирането на клиниката по алергология и до 500 000 лева за ремонт на отделението по хематология. Това са средства, които тази година ще бъдат осигурени на болницата и за които сме водили разговори, за които има съответно подготвени документи, така че да стартират необходимите обществени поръчки в лечебното заведение. Медиците заявиха още, че ако не бъдат чути, ще започнат ежедневни протести. Една трета от българите са склонни да се превърнат в донори на пациенти в нужда. Това са част от данните на социологическа агенция Alpha Research, представени на старта на националната кампания в подкрепа на донорството. Здравният министър Кирил Ананиев припомни, че донорството е хуманен акт, без аналог. Да увеличиме броя на донорите в България би било прекрасно да стане лична кауза за всеки един от нас, защото в края на нашия земен път ние ще можем да дадем едно ново начало на един нов човешки живот, което преумисля и изпълва със съдържание нашия
нашия човешки живот. 1151 са пациентите към днешна дата в страната, които се нуждаят от органно донорство. В същото време обаче от началото на годината общият брой на трансплантациите у нас е под 50. 74% от българите, 3/4 от пълнолетните български граждани казват, че при случай на нужда те биха се обърнали, биха потърсили шанс за трансплантация на тях или на техен близък. 35,2% едва биха дали съгласие да бъдат донори, 31,7% биха дали съгласие техен починал близък, органите му да бъдат използвани за трансплантации. Мото тази година на Националната информационна кампания в подкрепа на трансплантациите е Да за живот, а целта е да увеличи осведомеността на обществото за органното донорство. И още здраве! Безплатни прегледи и консултации за болестта Паркинсон в големите градове. Кампанията ще продължи до края на месеца. В нея са включени лечебните заведения от 7 града. По темата работи Маргарита Илиева. Паркинсоновата болест е прогресивно неврологично заболяване, което засяга над 6 милиона души в света над 50 годишна възраст. Тя се нарежда на второ място сред невродегенеративните заболявания в глобален мащаб след Алцхаймер. България броят на страдащите от заболяването е около 12-13 хиляди души, а над 1200 от тях са в напреднал стадий. Това, което напоследък ни прави впечатление, е, че изключително много закъснява диагнозата на паркинсоновата болест. При нас идват пациенти, които са без диагнози в продължение на 3-4 години, което, така, разбира се, е една голяма мъка за тия хора. И е срамно при положение, че съвременното лечение на паркинсоновата болест може да осигури един много достоен живот на тези хора. Според специалистите, най-ефективен метод за лечение на паркинсоновата болест е инжектирането на радиоизотоп, който да проследи степента на заболяването. Той е достатъчно точен метод, дава около 90% точност и няма ограничения в броя на пациентите, които могат да бъдат изследвани. Според невролози обаче трябва да се обърне особено внимание и на така наречените кошмарни сънища. Именно те са дни от първите симптоми за коварното заболяване. Трябва да се имат предвид, защото при много хора те предшестват, може би, с 10 години появата на двигателния синдром, на така наречените моторни симптоми. Без никакви, няма нито тремор, още няма нито ригидност, нищо. До края на този месец безплатни профилактични прегледи ще се извършат в болниците Александровска и Свети Наум в София, както и в други големи градове след предварително записан час. Започва поетапното пускане на парното в столицата. Десетки градини, училища, здравни заведения са с приоритет в списъка на топофикация. След тях отоплението ще бъде пуснато в жилищни и административни сгради. За да се стигне до това са необходими 3 последователни дни с средна денонощна температура под 12 градуса. Над 140 сгради вече са заявили предварително пускане на парното, сред които над 50 детски градини, 14 училища и няколко болници. Тези клиенти обаче, които искат да отложат включването на отоплението в своята сграда на по-късен етап, могат да подадат подписано от етажната собственост заявление. Новините от света. Хиляди демонстранти излязоха по улиците в Барселона, за да посрещнат испанското кралско семейство с викове «Каталуния няма крал». Визитата на монарха на фона на нестихващите протести в автономния регион засили напрежението 5 дни преди насрочените за 10 ноември парламентарни избори. Горящи портрети на монарха и обидени каталунци, биещи по тигани и тенджери бяха само част от атмосферата, която посрещна крал Фелипе VI, съпругата му Летисия и двете им дъщери преди церемония за връчване на наградите на фондация Принцеса Жирона. Целият състав на органите на реда в региона охраняваше Конгресния дворец по време на събитието, докато протестиращи търсеха начин да заобиколят полицейските заграждения. Живея в република, не в монархия. Не искам чужд крал да идва в Барселона. Още повече в ситуацията, в която се намира регионът ни в момента. Столицата на автономния регион Каталуния остава блокирана от ежедневни демонстрации на сепаратисти, сблъсъци с полицията и палежи седмици наред. А причината – присъдите за 9 каталунски лидери заради ролята им в проваления опит за отделянето на автономната област от Испания.
Ценности като отговорност, отдаденост, уважение и граждански дух без съмнение представят най-точно Каталуния. За това трябва да са не просто спомен за миналото на региона, а да действат и днес. И да доведат до такова настояще и бъдеще, в което няма място за насилие, а само за толерантност и уважение на правата и свободите на другите. Не сме съгласни да живеем в монархия, наложена още от диктатор и фашист Франко, която функционира и днес. Не се разпознаваме като част от това управление и няма да сме част от него. Ние сме републиканци и Каталуния на републиканците. На фона на нестихващото недоволство сред каталунците, Испания се готви за четвърти парламентарен вод за последните 4 години. Правителството е парализирано от месеци, а социолозите и този път не вещаят стабилен кабинет и единен парламент след изборите на 10 ноември. Съединените щати се оттеглят от Парижкото споразумение за климата. Държавният секретар Майк Помпео официално е уведомил ООН за намерението на страната. Според Вашингтон, споразумението е несправедливо икономическо бреме върху икономиката на Съединените щати. Парижкото споразумение от 2015 година за първи път обедини близо 200 държави зад една обща кауза – ограничаване на глобалното затопляне. Спасиха мъж в нетрезво състояние, паднал на релсите в метрото на град Оукланд в американския щат Калифорния. Секунди преди мотрисата да пристигне, камерите на метростанцията заснемат как някой му подава ръка и успява да го измъкне. Мъжът се оказва с късмет. Бързата реакция на служител на градския транспорт спасява живота му. В момента на инцидента супервайзерът на метростанцията Джон О'Конър бил на смяна, за да следи да не се образуват тълпи от хора. 20 години след първия си ден на този пост О'Конър се превръща в герой. Самоличността на мъжа, който се разминава на косъм със смъртта, остава неясна. Това беше по-важното до този час. Новините следете и на сайта ни, канал 3.bg. Хубав ден!